Да, аз съм DJ Zombie и днес направих този клип. Правя този клип скоро, защото няма как да предполагам, което не знаем какво ще правим. Искам да ви кажа, че не съм все още сигурен дали ще качвам на игри. За сега сигурно май ще е само на влогове. Защото хора, знаете, не мога да качвам клипове. Не знаете, не мога да качвам, защото трябва да уча, учиш съм, такива тренировки и общо взето сложна работа да качвам клип, но в момента съм свободен, затова качвам клип. И да, правя този клип, защото ми е скучно, както казвам. Ще няма какво друго да правим. И да, ето тук даже малко да ви покажа една моя рисунка. Ето тук на дърво, ежик. Точно ми беше ежик. Да вправя. Реших да го направя. Тъй. Сега. Да поговорим. Чук да малко. Ще се смутим с това. Тъй. Да поговорим. Да си купих едни кетки. 50 лева. Страшно се направо. Това ще е в този клип. Надявам се ви е харесало това, което ни направих в този клип. И общо взето, да, това е. Аз друго нямам какво да кажа. И да, надявам се видеото да ви е харесало, малки зомбита. И да ма пораснете скоро. Чао!